Естествено, имали сме достатъчно време да мислим с какъв състав да излезем. Малко ни е странно, между другото, че срещу последния в класирането играем без типичния централен нападател. Това е нещо, което вълнува нашите умове в тия дни. Но от това, с което разполагаме, мисля, че е достатъчно, за да може да излезем и на терена в Търново да победим отбора на Етър, който в последните игри предлага доста така интересен футбол. Бяха близо да победят даже някои от своите противници и заслужава уважение от наша страна. Българска национална телевизия. Господин Куртов, ясно, че за Левски лесен мач няма. Още повече исторически Левски игра трудно в Търново. Това е един от добрите, които Левски игра трудно. Какви уроци от мача с Крумовград, ако приемеш това не е най-добрата продукция на Левски, не искате да виждате да се повтарят в следващия мач Търново? За такива уроци, естествено, футбол е игра на епизоди. Желателно е да нямаме такива епизоди с груби грешки от решение на един футболист. Нали, аз не упреквам Галчев, тъй като това може да се случи на всеки един от нашите футболисти, за решението, което е взел в този момент, тъй като това беше решаващо за това да не победим, според мен, Крумовград, тъй като ние ако бяхме 11 срещу 11, знаете много добре, че отборът ни е способен да променя в хода на игра темпото и имаме различни стратегии според противниците, които играеме. Не мога да говоря за такива уроци, които, нали, са толкова съществени. Уроците са това, да сме внимателни в такива епизоди, за да не се повтарят такива груби грешки, които после влияят и психологически на самите играчи, които са ги допуснали. Гонг Беге. Никотов, вашия проект с Сотото отказ се каза доста ласкаво за вас и за работа ви. Какво ви мерито за съперника, в Аз още на първия въпрос дадах оценката си за отбора на Етър. Доста интересно се представяха в последните матчове. Играха даже комбинативно, без да се защитават така, както беше в първия полусезон, когато играха срещу нас. Очаквам да продължат до края на шампионата да се борят за оставане в групата. Пожелаваме го. За Светли Петров, ако трябва да върна жеста, мога да кажа, че е добър от младите наши поколения треньори. И на него също пожелавам успех. Диема. Кой е по-големият проблем за отбора? Отсъствието на част от титулярите или вашата липса на скамейка? Липсата на резервната скамейка не мисля, че е толкова от съществено значение. Тъй като те нещата, разбора се прави преди мача, подготовката за мача е през седмицата. Помощник треньора, с когото работя, е абсолютно наясно с всички наши идеи и всички детайли, които се обсъждат постоянно. Не мисля, че трябва да се отдава даже такова голямо значение на това. Това, че отсъстват нашите играчи, естествено, нека да сме реалисти и да си кажем това, че най-важно за нас е да се развиваме отбора, който развиваме тук от 2 месеца и половина. Даже някои от играчите се включиха доста по-късно в подготвителния период. И ние не искаме да изпадаме в някакво заблуждение, че имаме готов отбор, който излиза и почва да мачка наред. Имаме много добри футболисти, имаме много добре подбрани футболисти според сила, който изповядваме. Вярваме в тях и очакваме те да се развиват и да се подобряват, за да може да подобряваме качеството на играта и оттам и резултатите. Дари Крайде. Господин Костов, трябва ли на футболистите допълнителна мотивация, за да не влязат на терена с идеята, те са последни в класирането, няма как да ни... Не. Абсолютно съм убеден в отговора си. Твърдо не. Не можем да си го позволим. Не сме подценили, нито Крумовград сме подценили, нито... Да, може да има някакво подценяване в сама една ситуация в играта. Футбол е игра на ситуации. И те се променят постоянно, настъпват моменти, в които, тъй като темпото се сменя, нали,
и даже бях неразбран в предната пресконференция за първите 15 минути и изтощението след тях, след натиска на първите 15 минути. Настъпват такива моменти, когато се завишава пулса на играчите и примерно в момент, в който той възстановява своята енергия и възстановява своя пулс, може да има някаква такова леко частично отпускане. И точно в този момент топката да попадне в този играч, който е в критична зона. Така че това е, което мога да споделя на тая тема. По принцип, винаги играчите попадат в сложни ситуации. Там или оцеляваш, или умираш. Така е в футбола. Ние имаме футболисти, които имат достатъчно развит интелект. Вярваме в тях, че в сложните ситуации могат да излизат по-бързо и по-добре от противниковите играчи. БНТ. В контекста и на въпроса на Валя Гончаров, Левски беше стигнал един пик на настроение и на психология, победа, който се снижи с Конократ. Тоест, мисля, през тези дни сега до матча със Сепер, трябваше ли в тази насока психологически отново да почвате да работите или и това не е нужно да правите? Вътрешни неща са, да, разклатени сме малко. След като имахме толкова благоприятни условия, да първо деня, в който играхме срещу Крумоград, беше много хубав слънчев ден. Имахме достатъчно публика, която много добре поддържа отбора и не се възползвахме. От това и сме разклатени. Колкото и да се правим на смере, сега трябва да говорим истината винаги. Но именно на един от въпросите, дали трябва да мотивираме играчите си, аз мисля, че отговорих много правилно, че абсурд да се мотивират играчите, след като самите те вярват, че ние ще достигнем своите цели. Други въпроси? Следвайки идеите си. Добре, запросите. Много внимание и фенска медия бе отделено на това, че давате по два дена и по един-два дена почивка след всеки матч. Как трябва да тълкуват? Еми тия, които го пишат, трябва да проверяват дали е така. Ето, например, след мача с Крумоград ние имахме тренировка, в която тренирахме още на другия ден, нали, на следващия ден. Тренирахме играчите, които не са взели активно участие или по-малко в мача. Останалите тренират обаче на затворени пространства, те са невидими. Тъй като имаме зала, с която доста добре оборудвана зала, на която правим възстановителна тренировка с треньора по физическа подготовка. Имаме йога. След това направихме йога, която е около 50 минути. И след това вече започват възстановяванията по там сауни, бани и така нататък и масажи. Обаче тези неща трябва да бъдем по-обективни за тях, тъй като ето сега предстоят 3 дни почивни заради националния отбор. Да не ги пишем 5, тъй като не почиваме само ни, почиват всички отбори. В тия почивни дни ние не целим нещо да излезем от ритъм или така. Ние просто обновяваме енергията на нашите играчи, тъй като ние нямаме и такова количество, в което, примерно като Лудогорец, да се сменяме футболисти на всеки 2-3 мача, да сменяме и да обновяваме енергията на малко по-изтощението. Имаме си нашето виждане за тия неща, следваме си тия неща за нас си, нека обаче да не злоупотребяваме. Нали, с бройките на свободните дни. Що трябва да се пише тия неща? Не мога да разбера. Не, що трябва да се пише. Защо трябва да се записват такива неща, които не са верни? Все пак то от вас, журналистите, разбира се, зависи това. Защото един от вас, ако види, че не е така, може да има опровержение от ваша страна. Но ние не можем всеки път да правим някакви опровержения на това, което се пише, защото влизаме в матрицата на опровержението. Дарик, Радио. Господин Костов, българския клуб е доста специфичен. Имам предвид, че особено начинът, по който вие се опитвате да играете, е важно качеството на тренировката на стилта. Имате ли информация какво е то в Велико Търново, но се притеснява на тази гледна точка, които предни години е имало проблем с това? Винаги проверяваме на какви терени играеме, тъй като терена е нашия втори противник. Ние играем винаги на чущ терен срещу противника, който играем, и терена, на който играем. И се съобразяваме абсолютно от терена. И така знаем на какъв терен ще играем, знаем как да подходим за матча, без да отделям така странично внимание на този факт. Но
съобразяваме се абсолютно с терена и възможности, на които може да имаме на този терен. Последен въпрос, БНТ. Господин Костов, знам, че всеки правил си следва своя път и си гледа неговата работа, но днес дадат пресконференция в деня, в който си бил много президент. Има ли значение за вас лично като човек? А било то стари и сене не говори, кой ще поеме да студентите да бъдат? Много е сложен този въпрос за мен, тъй като аз съм бил малко в България. Имам мнение обаче по въпросите. Не си мислете, че няма мнение. Ако кажа моето мнение, то ще бъде естествено противоречиво с останалите, тъй като това сега в момента интерес е изострен именно кой и как. Имам си даже мнение по въпросите и как. Нали, даже ако започнем от детско юношеска школа, нали, развитието на футболист, за мен, примерно, ако започнем от там, а именно от там трябва да започнем, махаме таксите. Махаме таксите веднага, защото намаляваме и клубовете, които на България не са нужни там 70, 80 или 100 клуба, които да развиват деца, тъй като... Но най-добре да млъкна, докато не съм се разпреказвал и да се набера още веднъж противници на тия теми.